Така ли? Сега чух. И аз мисля, че аз не чувам вас и викам, какво стана то? Няма. Чува се, не чува се. Как се казваш? Вито Борисов. Ау! Я? Ние май сме били в един град заедно. Абе, май ви, ще да знам, май бяхте шеф на Бъргър, защото... Да. Вие не бяхте ли там заместник кмет? Не е заместник, даже кмет бях аз. Кмет, аха. Жив кмет си бях. Имах един мой... Тука? Сега тук съм безработен. Айде да те вода да ти покажа къде да изкараш кои пари. Айде. Хорих, чуках едни камъни, ама то едно от тях няма. Не. По-добри пари ще изкараш. Хубаво. Кога имате, господин Злобаркин? Ти да видиш как върви само. Мисубиши, че голяма бурия има отзаре. Сутото прави ли, а? Сутото. Гледай, сега ще Ой! Явно сте важен човек. Що ме... Не ли? Как не бе? Познавам този. Гледай го колко как прави. Луди хора колко искаш. Да. Така се случва. И кога ме пристигна в този град? Аз бях тук известно време, живях. После ми се наложи да емигрирам за известно време. И сега пак се завърнах. Са те подгонили за нещо? Не. Пътуване, малко екскурзия, малко забавление. Точно човек ягош? Ама късно да му предложиме помощ. Май. Бог да го прости, хубав човек явно е бил, ама да му вземем часовника. Не ли? Менте да изкараме 2 кинта. Ще изкараш много повече. Така ли? Гледай сега какво прави на втора, гледай. Стрес. Да, пише, че се стресирах. Явно много сутото прави. Прави. Да не е с някой бил да се занимавате ви, господин Злобаркин? Знаете, аз не съм такъв човек. Не бяхте, ама то много време мина, знам ли? Не, още не се занимавам с нищо. Хода чиста басейни сега ще кажа. Така ли? Това е така като допълнителна работа. Между другото, ходи. Ма дава добри пари. Тук с този чичка можеш да говориш. Ще ти даде и служебна кола. И сега? Сега, виж каква е делаверата. Качваш се в тази. Пращате на адрес. Чистиш, пращате на следващите, се натрупва сметка. Като върнеш колата, като ти писне да чистиш на плачичка и ти дава всичко на куп. И после там на бензиностанцията в банкомата може да си оставиш парите в банката и да си вземеш само джорка. Дай. Чакай да ти продиктувам номера ми, че тук визитки нещо няма.